Фракционираният въгледвуокисен лазер има широко приложение в естетичната медицина. Този лазер прониква в дълбоките слоеве на кожата под формата на микроскопични термални зони, които предизвикват синтезиране на нов колаген и еластични влакна и по този начин изглаждат релефа на кожата, възвръщат нейната еластичност и подобряват нейната структура. Преди да пристъпим към процедурата, е задължително да има дерматологична консултация, по време на която се преценя състоянието на кожата, очакванията на клиента и реално постижимият резултат. Процедурата се извършва след като пациентът е обезболен с помощта на локална анестезия. Това прави процедурата минимално дискомфортна. Подходяща е за всички пациенти, независимо от тяхната възраст и пол, които са с отпусната, пигментирана, повяхнала кожа, кожа с разширени пори и бръчки. Освен подмладяване на цяло лице, процедурата е особено подходяща за зоните около очите, така наречения пачи крак, шията и пушаческите бръчки, които са много трудни за хирургична корекция. След процедурата кожата е отточна, зачервена и с чувството на парене, но тези симптоми отзвучават до 2-3 дена. Препоръчваме използването на хидратиращи и слънцезащитни кремове. Процедурата е сезонна, извършва се само в есенно-зимния период.